През студения зимен вятър на 18 януари 1877 година в село Караборун, днешен знаменосец, в бедно семейство се ражда Митьо Станев Иванов. Расте при големи лишения и завършва педагогическото училище в Казълнък. Назначен е като учител в родното си село и заедно с обучението на учениците полага грижи за просвета на възрастните в основаното от него вечерно училище. С театралната си група обикаля околните села, не пропуска учителска конференция без да вземе участие с изказване или реферат. Преследванията срещу него започват още тогава и продължават през целия му живот. Убеден социалист, притежава аналитичен ум, има широки познания и е даровит оратор сред учителските среди. Там среща своята колежка Мария Бунаржиева, Мара, която става негова съпруга и вярна сподвижница. Заради прогресивната си дейност, Митьо Станев редица пъти уволняван и отново предназначаван като учител. Избран е за член на управителния съвет на Учителската социал-демократическа организация, която обединява всички прогресивни учители в страната. Сътрудник е на вестник Учителска искра, а статиите си подписва под псевдонима Марин. Назряват политически събития и през 1912 година с масова мобилизация започва Балканската война. В битката при Одрин Митьо Станев е на първа огнева линия. Преди атаката на Картал-Тепе, най-недостъпната крепост на турците, той пише писмо до Мара. Ако не се върна, той от мен знай. Положи големи грижи за децата ни. Възпитавай ги на човешка любов и правда, защото те са извор на щастие и дават смисъл на живота. Войната свършва, но колелото на историята вече така се е завъртяло, че никой не може да го спре. През 1919 година се насрочват избори за Народно събрание и народът избира Митьо Станев за народен представител, където произнася пламенни речи против капиталистическия строй. Работническата класа е в настъпление и като отпор в една юнска вечер идва превратът, който предвещава нови бури и масови арести. През 1923 година Митьо Станев взема активно участие в подготовката на септемврийското въстание. По време на едно от пътуванията му е арестуван на 12 септември 1923 година и престоява в затвора до месец април 1924. Изтезаван месеци наред, но с несломим дух, излиза от затвора с побеляла коса и брада. През месец април 1925 година отново е арестуван. Побоят, изтезанията и мъченията му започват от зазоряване до полунощ, но полицията няма коража да го убие. Преместват го в Чирпанския участък, премазан от бой. Арестуват и Мара Станева, но след разпити освобождават, защото срещу нея липсват всякакви доказателства за политическа или подривна дейност. В подземията на участъка в Чирпан не сломяват Митьо и след дълъг престой е пуснат на свобода. През юни 1931 година се насрочват нови избори за народни представители и той е депутат на Работническата партия. На 19 май 1934 година фашистите извършват нов преврат и всички политически партии са разтурени. Митьо Станев отново е арестуван, инквизиран и през 1939 година е интерниран в Ивайловград. Остър февруарски вятър върви заедно с изнемощелия и вече устарял Митьо Станев, който крачи пред двама агенти към гарата. Влакът го понася на юг към турската граница, а в съзнанието му се редят мили спомени и преживявания. Здравето му бързо се влошава и е освободен едва когато става ясно, че е на прага на смъртта. Завърнал се в София, Митьо Станев умира на 22 юни 1939 година. Завършва един живот на човек, който е до последен дъх с народа си. В Стара Загора неговото име носят печатница, улица, квартал и 5-то основно училище Митьо Станев, едно от най-големите училища в града ни. Поклон пред делото и живота на Митьо Станев.